чакай, аз си Ема да, веднага в кадър. Близък кадър. Чакай, аз ще снимам за моя YouTube блог. Близък кадър. Близък кадър. Близък кадър в кадъра. Значи той снимаше. Близък кадър. И близък кадър. И близък кадър. Хайде, ачери! Близък кадър. Нова рубрика ще направим, близък кадър се казва. Ето, чакай да покажем какъв Това е най-близкият кадър. Happy Halloween, Happy Halloween. Цялогодишно. Мери Крисмас. Цялогодишно. Да, снимаме драма, това е уникален сериал. Снимаме драма, най-добрия сериал. Видяхте ли колко много гледания имаме, бейби? Развихме всички Над класации. 100 000 за първия ден. Уникално! Цъкнете линка и гледайте първия епизод, ако сте го пропуснали, и да пишете хубави коментари за това високо момче. Аз съм втори епизод, очаквам ви. Малекъв си И сладък. трети, и четвърти, и пети и нататък.